Хей, здравейте, фенове на автомобилите! В това видео няма да има много екшън, така че затворете го още сега. В това видео, както заглавието ви показва, ще си говорим за Тюсона, какво се случи с него, продадах ли, не го ли продадах, колко време мина и така, ако ви е интересно, как се продава една почти чисто нова кола и продава ли се лесно, сега ще разберете в това видео. Субарото продължава да мъкне стереопор, мазилки, какво ли още не. Тази универсална кола за всичко, която си я ползвам всеки ден. Интерес към нея има от време на време, но за сега нищо сериозно. Така че и тя все още се продава, както и Хондата ми в описанието на това видео. В крайна сметка Hyundai очаквах да се продаде доста по-бързо. Да, защото това беше кола парадокс, че направих такова видео. Чисто нов Тюсон с 20 000 лева отстъпка. В крайна сметка аз самия предложих такава оферта във времето. 5 месеца след като го бяхме купили нов май месец от представителство с близо 20 000 лева по-надолу от цената, на която беше купен. Близо казвам, защото вкарвам вътре и застраховка каско, ГАП за страховката за 5 години, гражданската, резервната гума, която купихме, подложката за багажник, винетката и още неща, които сигурно забравям. Така че в крайна сметка беше една страхотна оферта за хората, които искат да си намерят почти чисто нов Тюсон, кара само едни 12 000 км и то, нали, извън градско, не е градско дълго време третиран по дупки и така нататък. Това очаквах наистина да е бърза продажба, защото няма такива оферти, няма толкова откачалки, които да го направят това нещо. И в крайна сметка хората, повечето обаче, купуват такива автомобили на лизинг и се притесняваха първо да го вземат втора употреба, второ разликата е малка и ти като плащаш лизинг, колко ти е да плащаш още 100-200 лева отгоре, нали, там за 5-6 години и да вземеш направо нов. Оттам някъде всъщност се получаваше и разрива с това, че нямаш хора, които да имат кеш пари, че да го платят. Но в крайна сметка месец и половина по-късно и около 4-5 човека, които се заинтересуваха за тая кола и 3, които дойдоха. Последните хора дойдоха от Бургас, мъж и жена, и направо я закупиха, след като малко спазарихме и цената, малко под последното, което бях обявил. Значи в крайна сметка те получиха много добра оферта, успяхме да направим и оценка на автомобил около 50 000 лева, за да платят минимално данък, знаете, 3% е данък от покупната стоеност. Така че прехвърлянето им излезе около 2500, ако ви интересува горе-долу колко струва прехвърляне на втора употреба автомобил такъв клас. За 50 000 лева това при нотариус излезе 2500 с всички такси държавни плюс нотариус, нотариалната такса. Така че те щастливо си тръгнаха с него, изтрихме всички профили и се радвам, че се отървахме от тази грешка, защото за мен този автомобил беше грешка, нямах достатъчно време да го оценя и в крайна сметка преди си пробвал едно нещо достатъчно, да си го изживял, ти няма как на 100% да знаеш. Просто такъв среден клас автомобили, струващи в базова версия 50-60 000 лева, колкото и да ги топориш и 200 000 да ги направиш от екстри, те си остават в основата едни 30-40-50 000 автомобили като основа, като завиване, като окачване и като цялостно изживяване от шофирането, като кутия и така нататък. Така че няма как този автомобил да ни предложи кой знае колко за твърде високата цена, която струва. Според мен, ако ще си купуваш нова кола и обичаш да караш или си взимаш нещо от ниския клас Suzuki, Duster, или нещо, ако е SUV, или нещо друго, от около 40-50 000 макс, и това е точката, в която няма смисъл нагоре. Наистина няма смисъл, освен ако нямаш пари 120-150 000 и нагоре, да си купиш премиум изживяване BMW, Mercedes, Audi или нещо сходно. Защото всичко останало е компромис. Компромис за това, че си дал страшно много пари, почти колкото струва една премиум кола, ама не ти стига, защото примерно разхода на премиума ще е повече или за страховките ще са още повече или обслужване ще е повече, ама не стига, за да поемаш още риск, но пък искаш да имаш нещо луксозно. Еми да, ама като чисто като удоволствие, всички тези екстри избледняват с времето и в крайна сметка остава една кола, която не те кефи как се управлява, как се задвижва и въобще как върви. Нищо, че цифрите, нали, бяха добри, като ускорение и така нататък, просто не създаваше емоция по никакъв начин в управлението и не е чувстваш специална тая кола. Затова от тук нататък или чисто ново, но нисък клас с ниска цена, е сега новия Duster излиза страхотен за тези от вас, които се чудят. Мога да отида да го пробвам, за да го видя как е на управление, защото ми е интересно наистина. Ще споделя с вас, ако направя такова нещо. Или който също обещава дори да има и 1,370 коня този Duster, който е най-мощният Duster до сега. Съмняваме да го предлагат за ръчна кутия с този двигател. Не знам, Suzuki още не са изкарали нова витарка, но сигурно са го изкарат. Вече много ги ползват Toyota, твърде много ползват Toyota технологиите, което от страна на економия е добре, но от страна на изживяване и удоволствие
е пълна прецаклация с техните CVT-та, както знаете. Така че това беше манячета от нея месец и половина, месец и нещо, за да продадем почти чисто нов Тюсон на голямата сделка и оферта, който реално нищо му нямаше, никога не беше влил в сервиз, дори и за обслужване. В крайна сметка се отървахме от него, но затворихме една книга в живота си, поне аз за себе си вече знам чисто нов, както ви казах, от ниския клас, или бих си карал стари дърти премиум автомобили, които са загубили страшно много от стойността си, но не са загубили от характера си и от удоволствието от шофирането. Това е моето заключение след притежаването на този Тюсон. Трябваше да пробвам, за да знам, не е моето. Така че това също беше за мен един урок, че такива комбинации между електричество и бензин или дизел просто не са приятни, не са готини за каране. Те са за средния Джо, за средния Бай Георги, който просто кара и се предвижва. Толкова. Тия коли нищо повече няма да ти дадат като удоволствие, освен един приемлив, да кажем, комфорт. Тук ще отворя скоба, защото на дубките, примерно, имаше какво да се желая още, но като цяло беше доста комфортен Тюсона, но ще ти дадат един комфорт и ни там екстрички, но няма по никакъв начин да се почувстваш в нещо по-специално, което като му дадеш газ и като влезе в обороти, ще те кара да се кефиш яко, как завива и как се движи цялото купе. Така че, освен това, тъпата комбинация между как поема електричеството, как ти добавя двигателя, това нещо, колкото и добре горе-долу да е направено в Тюсона, много дразни, като кикнеш тази несвързаност на педала с двигателя и отклика му отсреща, защото това е някакъв миксиран отклик, докато откликне, па докато върне. Тая всичката тъпотия плюс супер забавената реакция на шифтерите тук от волана. Това всичкото дразни адски много, плюс това този автомобил не беше пригоден изобщо за каране с 140, 50, 60 по магистрали, защото той е направен да върви до 120 някъде. Това е абсолютен макс на електричество. 100-110 даваше най-добри резултати. Нали, разумни, разбира се, с 80 ще харча още по-малко, но можеше да караш 80 винаги. Така че този автомобил е разумен до 100-110 км в час по магистрали. 140, 150, 160, всеки дизел и 20 годишен да е, ще го победи по разход, защото това нещо почва да харчи като лудо, издърпва цялата батерия на 150, не дай си Боже, дойде на горнище. Разбираш как ти не караш 230 коня двигател, ти караш някъде 100 коня двигател на 2 тона и той горкия му се спира тока, защото издънва цялата батерия, влиза в ини 5000 оборота и почва така да работи, сякаш ще се струши всеки момент. Да, вдига си максималната скорост, да, прилична е динамиката, но начина по който той реализира това нещо е страшно скапано и разхода с 160-170 трябва да ви кажа, че е брутален, някъде около 15-14 на 100, което е отвратително много. Това е по-добре карай Cayenne с V8, качи плащаш такъв разход, нали, с тия скорости, поне знаеш какво караш и защо ги даваш тия пари. Така че това е манячета, повече такива комбинации, както и електрически коли, далеч от тях, докато е възможно, караме на бензинче, на дизелче и даваме пари за фосилни горива. Горим горива. Това е маняч. Никакво удоволствие от връзката между човек, педал, кормило, двигател и отклик, развъртане и градиране на мощността на мотора, както и някакво постоянно движение и най-нервност, която има естествено, примерно, големия мотор на по-високи скорости с ниски обороти. Това е маяч. Стига толкова. На част от вас няма ви хареса, на защитниците на новите хибриди и други електрически неща, но за мен това е пълен шит и най-добрите години от автомобилостроението и от удоволствията от шофирането просто изглеждат, че избледняват. Надявам се, не съм прав и бъдещето ни покаже нещо друго. И сега ще ви открия една тайна, че съм в търсене на следващия автомобил, който, разбира се, най-вероятно ще бъде от любимата марка, но какъв ще бъде той, ще разберете в следващите видеа, така че ударете един лайк, запишете се за канала и ще се видим с вас в следващото видео. Аз продължавам да си мъкна с работното куче Скуби-Ду. Айде, чао! Айде, в крайна сметка, един път живеем живот си, затова е важно да го живеем с колите, които ни радват, а не с посредствено скъпи автомобили. Среден клас!